Ти ходила се в моята махла. Децата вече умират на махладата. Дай на коле, бабатко! Дай на коле, бабатко! Къде моля да се? Ще да скорбедирам, това година. Да се да скорбедирам. Ще напълня чашата. Те. Директор Бачков. Тос Рачков. Ще ма много внимателно. Има само един кондил варвара. Ето само аз. Само дет ми оправиха зъбите, ми слагаха нови коронка, зъба. Та, чак ще отъмстилка. Ох, снимай го, снимай го. Ето ям по цял ден. Ох, но. Като тема. Пу! Ще ма нудна. Хада на коле, бабата. Ти Хюсейн Болт познаваш ли го? Значи смятах махата. Он беше толкова вчера. Ма това на друго голе нежице без да иска се получи с фантастика, дето е. Решли. Малко ме дращи на гърлата. Много трева. Много съм пушил. Долу на спирката. Няма да ме видиш долу. Както да е. Няма да ти скормидирам. Кошатика. Да. Хюсейн Болт. Той е много бърз. Още като без дете. Една количка с краден чараша. 100 метра га багаш за 15 секунди. Обаче като го гониш и този ед го открада, по-малко от 10. Ръж? Бати смят. А нашето не победихме на Олимпиадата. Защото изпратихте точната хора, Как ще пратите точните хора? Всичките хора, сумата и роми пратиха. Женски бой. Сумата и роми пратиха, а нашите два-трима. А пък Обама като пусна двама-трима така бели, за да ни кажа, че дискриминира белата раса. Ръж ли? А първото му състезание на Хюсейн Болт, с една количка от задния дърпа с краден дърва, бяга по първата, такова и ги минава всичките. И те го питат, как те бягаш толкова бързо ти с количка? Вас гостка не вали гоня, Аз мисля, че трябва да вземам час. Не знам що, ама... Сега видам утре.